Няма какво друго да кажа, освен че сега е време вече за изискана мода. Академията за мода с председател професор Лубомир Стойков връчи ежегодните си награди Златна игла. Никой не се обол на тях. Статуетката Дизайнер на годината отиде при Стоян Радичев. Тази година бяха отличени дизайнерите и в две нови категории. Абитуренска мода, при която дизайнерите Радостина Долапчиева и Галя Долапчиева грабнаха Златна игла 2022. И другата категория уникална мода, в която бе отличена Ирен Велковски. Повече за наградите и за акцентите ще разберем от дизайнера и Велковски, разбира се, Ирен, и професор Стойков, председател на Академията за мода. Добре, дошли. Виждам, не ви обола иглата, честита награда, но сега ви позволя... Така, той иска професора да се покаже. Правилно, господин професоре. Да. Този конкурс приключи, нали, и тази година, и в сферата така на модата се показаха и създанията, и творенията, и разбира се, съответните оценки. Тази година отличниците и вашето така експертно мнение за цялостната картина? Вече споменахте някои от победителите в конкурса Златна игла 2022. Стоян Радичев, дизайнер на годината, Алеса, модна къща на годината, дамска мода, Андрус, модна къща на годината, мъжка мода, Ирен Велковски, уникална мода, в категория уникална мода, Радостина Долапчиева в категория абитуренска мода, Радослава Лазарова в категория булчинска мода, най-добър млад дизайнер стана Пламена Мишева, в категория аксесуари беше отличена с Златна игла Мария Радославова. Също така, още две награди връча Академията за мода. Това е фотограф на годината Дилян Марков и гримьор на годината Алина Манова. Кое беше новото тази година? Вие вече казахте, доста се информирани, между прочим, две нови категории. Да, това е така. Академията за мода въвежда нови категории, както е уникална мода, в която госпожа Велковски стана победител, както и абитуренска мода. Смисъла е да насърчим тъкмо в тези зони изкуството, творчеството, ентусиазма на нашите създатели на облекла. От една страна. От друга страна, новото беше, че имахме лице, което гостува в навечерието на модата, Екатерина Свечева, Тери. Също огромния интерес към тази годишното събитие. До година ще бъде 30 годишнината от създаването на Златната игла, но сякаш вече се подгрява тази атмосфера и това е обяснимо. Много хора дойдоха при мен, ценители, експерти, приятели също, и казват, ама това беше най-хубавата Златна игла през всички години. Аз веднага как ги контрирах. Да. Не, аз ги контрирах, не, казвам, не сте били на всичките, но наистина една от най-силните изяви. Как си го обяснявам ли? Моето обяснение е, че от една страна това е съплодовете на всичко, което Академията за мода, т.е. тази неформална общност на журналистите, които се занимават с изкуство, лайфстайл и моден дизайн, дава своите плодове, дава своите високи резултати. От друга страна, това е, как да ви кажа, най-естественото проявление на много сериозния потенциал на българските дизайнери, на хората, които са ангажирани в тази индустрия, стилисти, гримьори, фризьори и така нататък. И от трета страна, нещо, което може би ще се види като малко ще бъде като ирационална причина, COVID-пандемията. Аз мисля, че тази криза, сега към нея се добави и войната в Украина, и инфлацията, от два дни всички сме тъжни заради Шенген, но това пък мобилизира нашите творци и те разкриха нови силни страни в своето творчество. Това са така част от моите обяснения. Ето едно от така силното творчество, което беше оценено, и то в категория, която до сега нямаше, уникална мода. Значи думата уникално почнах да се пази от две години от нея, защото се употребяваше под път и над път. Тук съм убеден, обаче, че е употребена точно където трябва. Ирен Велковски, така, носите тази златна игла. Хайде сега лекичко, първо да ви поздравя, разбира се, за тази награда. Уникална е защото? Уникална е защото най-напред е присъдена от Академията за мода, която искам да поздравя и в лицето на господин Стойков, за това, защото изведоха наистина модата в България на ниво изкуство. Уникална за мен лично, това е един приз, за който аз съм работила над 25 години, и това, че
толкова видни специалисти в областта са видяли в моето творчество уникалността, за мен наистина е гордост, призвание и много голяма отговорност. Единствеността, ако така можем да кажем, нали, да сменим тази уникалност, защото наистина се употребява за какво ли не. Уникално, уникално, но тук наистина го казвам така с случая с голяма оценка. Само да допълня в отговор на този въпрос, защо точно Ирен Велковски получи тази награда в категория уникална мода. А след малко вие, зрителите, ще видите нейне произведение, но аз бързам да кажа, че уникалното се състои в това, че има много ръчна работа в нейните произведения. Ръчно рисувани детайли, една специфична комбинация на оригиналното като силуети, като обем, от една страна, от друга техниката на работа. Искахме точно това да насърчим. Именно днес специално за зрителите на 100% будни сте приготвили два прекрасни туалета, които ще представят топ моделите Мадлена и Стенимира. И докато така те дефилират, разкажете ни малко по-подробно за всеки един от тях. Професор Стойков акцентира върху силата на нашата модна къща, а това наистина са ръчно изработените елементи, детайлите по роклите, всяко нещо се инкрустира на ръка, рисува се, отцветява се, за да се получат тези хамелеонови акценти. Изключително важно е блясъка на манистата и кристалите, които използваме. Марката използва само оригинални сваровски кристали, които към момента са на изчерпване, тъй като самите сваровски започнаха да произвеждат само бижута. Нашите специалисти в ателиетата са минали курсове в бутикови ателиета в Италия. Миналата година ходихме на посещение в ателиетата на Елисап, точно за да откраднеме нещо от този занаят, защото наистина никой няма занаят да... Занаят само се краде. Да, точно така е, за да го откраднеме. За всичко, което виждате, приноси имат момичетата в нашите ателиета и естествено ексклузивните материи, които използваме. От какво сега се нуждаят българските дизайнери, особено в това усложнено времето? Никога не е било идеално, но като че ли сега става все по-сложно? Като председател на Асоциацията на българските модни дизайнери и нейно учредител, искам да кажа, че ситуацията на българските модни дизайнери е изключително сложна. Не искам да разфокусирам повода за това предаване, но от какво се нуждаеме? Гилдията се състои от изключително качествени и креативни дизайнери. Нямаме поле за изява, за международна изява. Това, от което се нуждае всеки творец, не само в нашата сфера. Опитваме се да работиме с държавните институции. Надяваме се тази година да имаме по-добър успех. Основно за представяне на различни подиуми, панаири, за да бъде представен таланта на българския дизайнер. И в крайна сметка това е нещото, сцената, международната сцена е нашето признание, защото това е изкуство, което се нуждае от зрители. Желая ви на добър час. Мерси. Успех, стискам палци. Благодаря. Всички възможни. Аз наистина благодаря и на прекрасните момичета, които дефилираха тук при нас. Пожелаваме си една много смислена, красива мода у нас. Това беше всичко от мен за тази седмица. Топъл, уютен уикенд. Ако ви липсваме в следващите два дни, може да ни гледате на BNTBG или пък да ни пишете в социалните мрежи. До понеделник 9:25. 100% будни.